какво е виж него. Еми не го знам. Не е баница дъното. Бая отчука на сградата, но е кметство. Даже и читалище имат. Ето още една чешмичка. Бежал там второй, но другие ходили с белки и патрульные застука на знака, что видишь различные белки. Что-то мастерка набрах мне там один дядю не каза там на. През гората и пак влязахме в селото. Тук къщи, жици, лампа даже. И още къщички. Ето друга къщичка. Края на Вишнево. Кладенче. Ето хотелчето. Красотата на природата. Освен жаби и риби са, виждат? А дали ще се фиксират обаче? Айде, стигнахме до едно заведение с хотелче, басейнче. Така, значи това е при Барама. Вишня. Това е басейн. И риба. На пътя
Направо се влиза в къщата. Ти смаз барбекю.